хронотро от Албена. Преди минута започна 26-то автомобилно рали Златни, кръг от европейски шампионат. По трасето е с номер 1 е Ерико Бертоне с Тойота Селика, който тръгва по първи скоростен пробег. По традиция никой не дава максимум от себе си на този първи скоростен пробег, защото, знаете, той е из алеите на Албена и общо взето не е много подходящо трасето, пък и предстои едно изпитание от 2 дни, 1172 км, разделени на 2 етапа с 31 скоростни отсечки. Така че, току-що от вишката слиза с номер 2 Курт Гьотлихер, шампиона на Австрия, който през миналата година успя да финишира четвърти. Ще наблюдаваме една интересна борба между него и нашия Георги Петров, тъй като Георги имаше проблеми през миналата година с колата. Потегли вече по първи скоростен пробег Бертоне с тим менеджер, двукратния европейски шампион Фабрицио Табатон. Табатон ми каза вчера, че ако Бертоне няма проблеми с колата си, то със сигурност той ще е новия победител на рали Златни. Но от това нещо естествено никой такава прогноза не може да направи със сигурност. И така, виждате Георги Петров, предполагам, на който отново ще разчитаме на добро класиране. Георги Петров, навигатор Иван Тонев и автомобил Ford Escort Cosworth. Всяка секунда ще потегли по първи скоростен пробег и Гьотлихер. Да чуем просто една дума преди старта от Георги. Вълнението е също както преди 20 години. Добре, радвам се. Желая успех на Георги. На практика в неговата кариера му липсва само първо място тук на рали Златни. През миналата година стана пети, но конкуренцията бе много сериозна. Какво да ви кажа? Гундерсен, един норвежец, той ще потегли малко по-късно с номер 13, също мога да го нареда между конкурентите. Гундерсен през миналата година втори в първенството на Норвегия, през тази година, където е стартирал, е побеждавал, а неговата програма е доста сериозна. От тук той заминава за Райд Полски, след това ще кара Deutschland Rally, Елпа в Гърция и ще завърши участията си в европейски шампионат на Манкс Рали в Англия. Гьотлихер се готви всяка секунда да потегли по първи скоростен пробег. Следващото ни включване ще бъде в 1 без 15. Ще ви покажем картина от втори скоростен пробег Аладжа Манастир. По-късно ще се включим в 17:50, за да последим след обедните отсечки от около Шумен. И финала на първия етап и най-интересното ще ви покажем до вечера в спортна мрежа. С това предлагам да се разделим. Добър ден от Варна. Вече четвърти час продължава 26-то автомобилно рали Златни, кръг от европейския шампионат. 4 часа на една много сериозна борба. Да си припомним какво стана по време на първия скоростен пробег из алеите на Албена с дължина 3800 метра. Там най-бърз бе Енрико Бертоне, постигнал 2 минути и 30 секунди, което се равнява на 91 км и 200 метра средна скорост, следван от Биргер Гундерсен на 1 секунда. Георги Петров даде трето време, изоставяйки 3 секунди от Бертоне. А това е Курт Гьотлихер, който постигна четвърто време 2.36, т.е. 6 секунди след водача Енрико Бертоне. Според синоптиците трябва да завали дъжд
и това ще усложни много работата на участници, на механици и така нататък, защото знаете, ще трябва да се сменят сухите гуми с мокри, а ще затрудни и нашата работа доста. Ето го Георги Петров. По-нататък с пето време Пьер Джорджо Бедини, с шесто Евгений Васен от Русия с Opel Astra. Георги Донов след него Златко в момента вашите от скорост. Изминахме повече от 320 000 изтощителни километра. Използвахме Мобил 1, 100% синтетично моторно масло. Ето го и втори скоростен пробег, Аладжа Манастир с дължина 6800 метра. Тук отново най-добро време постигна Биргер Гундерсен. В момента виждате Енрико Бертоне. Гундерсен 3.25, който отговаря на 110 км средна скорост. 3 секунди по-бърз бе Гундерсен от Бертоне. А това е Карл Гьотлихер, който се класира четвърти. С трето време сами разбирате, че е Георги Петров, който успя да изпревари Гьотлихер с 4 секунди. По-нататък Бедини и друг италиански състезател Тревизян по 3.39. Евгений Васин, Антонело Фиданца, Тихомир Златков. Ето го и Георги Петров, който угово влезе в завоя, обаче малко закъсня с пускането на ръчната спирачка и затова си обяснявам тези 5 секунди, които има преднина Гундерсен. На трети скоростен пробег край Дерния с дължина 5800 метра Бертоне успя да вземе една секунда на Гундерсен. Георги Петров и Гьотлихер са с равно време. На четвърти скоростен пробег на така наречената Добрина с дължина 2300 метра. Най-добро време постигна отново Бертоне. Това е Пьер Джорджо Бедини, който взе една секунда на Гундерсен. Гьотлихер и Петров отново с еднакви времена, 1.34. По-нататък Бедини и тук имаме трима състезатели в една и също време. Травезан, Васин и Симаска от Латвия с по 1.38. В временното класиране продължава да води Бертоне. Една секунда след него е Гундерсен, 12 секунди Петров, на 19 Гьотлихер, на 27 Бедини. Тихомир Златков се намира на 9-та позиция на 1 минута и 1 секунда от водача Енрико Бертоне. Имам времената, ето го и Гундерсен. Времената след четвърти скоростен пробег. За него ви казах сутринта в нашето включване в Добро утро. През миналата година втори в шампионата на Норвегия. За сега води с една така много приятна програма за този сезон. От тук заминава за участие в Полша на Райд Полски. След това ще кара с коефициент 20. След това ще кара Deutschland Rally също с коефициент 20. След това заминава за Гърция на Рали Елпа, също коефициент 20 и завършва програмата си в Манкс Рали с коефициент 10. Така че до момента Гундерсен има 200 точки. Ако успее тук да победи, ще излезе начело в европейския шампионат. Но да не избързаме, защото остават още доста километри до финала, който е до вечера в около 20:30 в Шумен. Нашия екип веднага от тук продължава за Шумен, защото знаете, в 17:50 ще се включим за трети път, за да проследим развоя на борбата в следобедните отсечки. Много хора имаше тук на Аладжа Манастир. Обърка се малко този турски състезател. Ето,
за какво ви говорих. Това е Константин Аур от Румъния с едно много приятно Ауди S2. Тук явно има проблеми. Загасна му Аудито. Иван Маринов с Ford Sierra. И Георги Дончев. Той се бе отделил малко от спорта, сега отново се върна. Добро начало. Така, ето е и картата. В момента състезателите са на 7-ми скоростен пробег, т.е. Велики Преслав. Ние продължаваме, както ви казах, за Шумен. Ще се включим отново в 12:50. Аз ви. Добър ден! Повече от 8 часа вече продължава 26-то рали Златни пясъци. Показваме ви картина Златни, показваме ви картина от скоростна отсечка 5-та. Скоростна отсечка Новосел. А ние се намираме в импровизираното студио пред Обединена болница в Шумен. Що пристигнахме в града, видях Тихомир Златков, за съжаление той е отпаднал. Искам направо от него да разбера точно какво се случи и къде. На четвърти скоростен етап Добрина ми се скъса дроселата клапа. Очаквах нещо да стане с автомобила, тъй като това му е вече трети сезон, а пък не е обслужван и не е ревизиран. Основният ми спонсор има финансови проблеми, така че нямахме възможност да подготвим колата както трябва. Мисля, че тази кола даде това, което трябваше миналата година. Жалко. Една прогноза за изход от борбата. Според мен състезанието ще спечели или Гундерсон, или Бертоне. Не мога точна прогноза да дам. Все пак в едно такова състезание трябва и спортен шанс. И двамата са добри. Особено норвежеца, но пък Бертоне е участвал няколко пъти в това състезание, така че окончателна прогноза не може да се направи. Има още цял ден. Благодаря. На тази скоростна отсечка най-добро време даде Бертоне, следван от Гундерсен, Георги Петров и Гьотлихер, като разликата между Бертоне и Гундерсен бе само 3 секунди. Около 17 часа автомобилите бяха в Сливен, където има една кратка почивка и прегрупиране. Преди това на Върбица, на най-трудната скоростна отсечка с дължина 22 км, Бертоне успя да вземе отново първо време, изпреварвайки Гундерсен с 11 секунди, Георги Петров с 38, Бедини минута 35, Гьотлихер минута 46. Ето го Гундерсен, за който говорихме. Освен това имахме и шанс да хванем и една катастрофа, или да пристигнем малко след катастрофата на Руснака Васин, който се движеше много добре с много добре подготвена Opel Astra. Обаче е допуснал грешка и е прелетял 20 на метра, поне така той ми обясни, пред хотела в Шумен. Това е финала на Новосел. Бертоне отново. На Кипилово с дължина 13 км и 100 метра. Отново Бертоне бе най-бърз. Гундерсен изостана 14 секунди, Георги Петров 46,
Бедини минута 44. За Бедини мога да кажа хубави думи, защото той се движи първи от автомобилите с група N. Това е Георги Петров. Впрочем, не, това е Гьотлихер. И двамата карат бели фордове. След Гьотлихер ще се появи Петров. Вероятно, това си говорим преди малко с Тихомир Златков, вероятно Гьотлихер има някакви проблеми или пък такава му е тактиката. Ето го Петров. Да изчака малко, а примерно през утрешния ден да направи всичко възможно, за да запази третото място при всички положения или пък да се пребори с Бедини за третото място и след това да мисли за нещо повече. Ето го и Пьерджорджо Бедини, който през миналата година за първи път участва у нас. Холандец с Тейси, а ето го и Гунерсен. И класирането по време на петия етап. А ето го момента, т.е. малко по-късно пристигнахме, в който Васин изпуска завоя и тази красива Астра има сериозен удар отзад, иначе опрети няма нищо. Но той е спокоен, каза, че е прелетял 20 метра. Ето го и самия Васин, както виждате. Няма никакви поражения. Между зрителите открих и два мои приятели, Николай Манев и Тодор Янакиев. Какъв е поводът да са пред камерата? Николай Манев спечели място в полуфинала световно първенство по спидуей, а Тодор Янакиев е президент на фирмата Селектор. А ние продължаваме с старта на Върбица, на най-сложния и най-труден скоростен пробег, както ви каза, с дължина 22 км и 700 метра. Отново първо време за Бертоне, който успя да изпревари Гундерсен, Петров, Бедини и така нататък. Класирането след прегрупирането в Сливен доби следния вид. Бертоне е начело и има преднина от 42 секунди пред Биргер Гундерсен и минута 39 пред Георги Петров. Отново подчертавам доброто каране на Пьерджорджо Бедини, който е четвърти на 2 минути и половина след водача и първи в група М. Пети Курт Гьотлихер, а от българите 12-ти Боби Димитров, 13-ти Иван Маринов, Васил Николов 16-ти, Илия Геров 18-ти, Димитър Илиев 19-ти и Георги Дончев се движи на 20-та позиция. Ханс Тейси на вашите екрани. Ето го и Гундерсен. Остават още, това е след 11-ти скоростен пробег, остават още 20 до края на деня. Финала, знаете, около 21:30 в Шумен и утре обратния път към Албена. Сега в момента състезателите се намират на малко около Шумен, на скоростен пробег 12, така наречената качулка. С това се разделяме, но не забравяйте, че до вечера след спортна мрежа, т.е. около 23:30, ще ви покажем най-интересното от вечерните отсечки, както ще научите и крайното класиране след първия етап. От Шумен. Преди 2 часа завърши първият етап на 26-то рали Златни.
етап, който донесе много радост и много мъка за някой. При нас в импровизираното студио е Павел Жеков, с който имахме оговорката през целия ден, когато е по трасето, да помни нещата, които е видял и да ги разкаже тази вечер. Ричи, предполагал съм, че на автомобилно състезание може да ми се случи нещастие, допускал съм, но и сред публиката има опасни положения, като днеска едно куче връхлетя върху мене цялото, кавказска овчарка, и за малко да ме повали на земята. Но това, между другото, трябва да ви кажа, че Бертоне преди Върбица, при сервиза, изглежда и те могат да правят грешки, не само нашите български механици, не са затворили капака и капака се отваря отпред и пука предното стъкло. Но това не му пречи на ездата. В личен разговор с него той каза, че изобщо не му пречи на карането. Наблюдавам го през цялото време, кара много точно, много бързо и много мазно. Докато норвежкият пилот караше страшно атрактивно, страшно така насъскано, бих казал, с нашия речник. И другото впечатление, което правеше в нашия Балкан, където аз наблюдавах, където... Ще да кажа Сливенския Балкан. В Сливенския Балкан. Георги Петров ми направи такова впечатление, че той много остро караше и много сигурно. На мен това така ми говори, че той гледа да грабне победата, така си мисля, защото виждам разлика в ездата му. Разбирам, че колите на Бертоне и на Гундерсен не са от най-нормалните, напротив. Ами аз в личен разговор преди да стартира Бертоне ми каза, че колата е купена от Дидие Ориол, която е участвала миналата година в Монте Карло и с нея той е спечелил първото място. И цената е скромна, 240 000 марки, само една гола кола без оборудване. Значи тая петролна компания, която го спонсорира, ви е ясно какво тя прави, как рекламира и развива този спорт. А колата, доколкото разбрах тук днес след обед, колата на норвежкия състезател е купена от Франослав Делкур, така че това са два автомобила, участвали в много състезания в световния шампионат. Видяхте преди малко, че Гундерсен спука гума. Първа, след това още една, всичкото това на скоростна отсечка Бероново, където той на практика даде с близо 4 минути или точно 4 минути по-слабо време от това на Бертоне. Трябва да ви кажа, че Гундерсен ми направи впечатлението на много бърз и остър карач и той беше твърдо дошъл да победи, защото сега в неговото интервю, което той направи на пресконференцията, всички състезания, които е участвал, спечелил. Но изглежда има още да учи. Младостта си казва думата, защото две спукани гуми, това означава, че той не е карал точно. Той много е закампвал колата в канавките, просто с много голяма скорост и това дава условия за пукане на гуми. Така, мисля, че е време да кажем класирането, което общо взето е неофициално, но не виждам кое ще го промени. Бертоне води на втора позиция нашия Георги Петров на 3 минути и 11 секунди. На трета е Гундерсен на 4.38. Малко след него е Курт Гьотлихер. На пета позиция Пер Джорджо Бедини. Всичко това заради тези две спукани гуми на Гундерсен на отсечката Бероново. Две думи за представянето на нашите по-млади състезатели. По-младите състезатели, които са възпитаници на училище за автомобилни пилоти, се представят добре. Трябва да ви кажа, че добро впечатление Иван Маринов прави от Сливен, който много добре се представя. Илия Геров в момента е 16-ти в класирането. Той спазва абсолютно тактиката, както и Николай Златков с Лада, който също спазва тактиката на училището. Така че младите влизат много бързо, прилагат всички умения, които са възприели в нашето училище. Така, мисля, че нощта е бременна, утре нещата ще се променят и смятам, че ще има разместване, дано да бъде в полза на нашия екип. Лошото е, че в момента заваля дъжд, но до утре да спре, тъй като това допълнително ще утежни работата на пилоти, на механици. А утре предстои много сериозна борба по пътя, обратния път към Албена.
още нещо може да се каже, че утре отново ще минат през това цялото трасе и ще има много разместване в класирането. А този звук дразни ли те? Добре, измина първият етап и според много стана модерно непроверени данни, ти си втори. Така казват. Как мина първия ден? Както винаги на рали Златни, съпътстваш с твърде много изнари по трасето. Единствено като че ли Бертоне се размина без проблеми. Видяхте, че на последното минаване на Бероново Върбица и Новелица също го сполетя. Нещо неприятно. Гундерсен. Да, загуби няколко минути. Разбрах, че и гума си пукал. Ами да, аз пък на Върбица Бероново. А иначе автомобила как се държи? Ами като автомобил, който е вече втора година, по-специално за мотора ми се струва, че е по-омекнал. С тази нова електроника или с тези нови валове ми се струва, че работи точно както тези фордове от световния шампионат. Или така е поне мнението на всички останали. Да беше така, но да не забравяме, че на стария мотор с нова електроника не може да се постигне най-доброто съчетание. Може би трябваше, ако бяхме имали време, мотора да отиде в Англия и там да беше му направен ремонт, да сменят бутала, за да има малко по-висока степен на сгъстяване. Иначе само електрониката съм доволен от нея, защото се оказва, че подобряваме с 2-3 секунди миналогодишни времена. Знаеш много добре, че блендата на турбокомпресора тази година е свита с 4 мм. Тактиката за утре. Би ми се искало да стигнем до финала. И на мен. Какво ще сънуваш тази вечер? Не знам, обаче няма да бъде лесно предвид малките разлики, които се получават за утрешния старт. Не, аз те попитах какво ще сънуваш. Точно това ще сънувам. Отсечки, завои и така нататък. Приятел сън. Не, аз бих искал обаче да благодаря на първа частна банка, лицето на господин Киряков. Да благодарим и на МИК, професор Драганов и на прес-групата 168 часа. Все сериозни хора. И мобил. Трябваше да го кажа това нещо, защото... Така, ето го и Гундерсен, който каза, че страшно съжалява, че на отсечката Бероново е трябвало да спука тези две гуми, от което загуби 4 минути. А пък през утрешния ден единствената му цел ще бъде да се бори с Георги Петров за третото място. We have used them before, it was second-hand tires, so we got 2 flat tires anyway, and then it's difficult to drive fast. Tomorrow? Tomorrow, well, we are behind Petrov now, and we'll try to get Petrov. Докато Бертоне казва, че няма никакви проблеми или пък ако има, те са малки и нищожни и изобщо няма смисъл да говори за тях.
Добър ден! Днес сутринта в 6:30 пред красивия хотел Шумен започна втория етап на 26-то Рали Златни. Вторият етап с нови 582 км и 15 изпитания за скорост. Нашата камера бе на Новосел. Виждате Енрико Бертоне, водача във временното класиране. Трасето бе мокро, отпадналия с нощи през нощта дъжд. Втори потегли Георги Петров. На тази отсечка Бертоне отново успя да вземе 3 секунди на Петров. Но малко по-нататък станаха много интересни неща. По принцип трасето бързо изсъхна. Втората ни камера бе на отсечката Преслав с номер 13. Виждате третия в класирането, норвежеца Гундерсен. След него шампиона на Австрия Гьотлихер. И на пета позиция се движеше Пьер Джорджо Бедини. Пьер Джорджо Бедини, който води в класирането при автомобилите от група N. Първите 4 са група А. Антонело Фиданца на 6-та позиция. На пивовара нещата не се промениха, т.е. на Преслав нещата не се промениха много, в смисъл първо и второ времена за Бертоне и Георги Петров. Снощи, ако си спомняте, Гундерсен заяви, че през днешния ден ще гони второто място, той ще се бори с Георги Петров за него. Обаче, малко преди финала на Преслав, в момента вече се намираме на Преслав, на така наречения гумен завой, Гундерсен влиза с по-голяма скорост, пропуска го и се отказа от по-нататъчно участие. Жалко, че не разбрахме по-рано, защото ние бехме малко след старта, а всичко това се случва на финала. Ето, това са последни 6 км на Гундерсен в 26-то Рали Златни. По-нататък, на най-сериозната отсечка, както винаги, Върбица с дължина 22 км и 700 метра, Енрико Бертоне е спукал предна лява гума точно на превала, т.е. до финала той е карал с спукана предна лява гума около 12 км, при което Георги Петров му взима минута и 18 секунди. На тази трудна отсечка Петров постига средна скорост от 90 км и 100 метра. Бертоне се опитал да води някакви преговори с съдиите, т.е. че са му объркали времето с една минута, но в крайна сметка не му е минал номера. При това положение разликата между Бертоне и Георги Петров е намалена на около 2 минути и 10 секунди. От тук до края Георги Петров просто трябва да изчаква, ако нещата не се променят, в смисъл има още едно минаване през Върбица след обед, някъде около 3:30. Ако Бертоне няма шанса и изпука отново гума, то можем да разчитаме на първа победа на Георги Петров. Ето и старта на Върбица от сутринта. Първа победа на Георги Петров на Рали Златни. В крайна сметка, човека, който можеше да излезе начело в временното класиране за европейския шампионат, Гундерсен, който до момента има 200 точки и му трябваше дори трето място, за да стане водач в класирането, напусна много изненадващо Рали Златни. А ако Георги Петров победи, то той ще има 400 точки, т.е. толкова, колкото има и водача в класирането Понс, испанеца Понс. Така че всичко ще се реши след обед на последното преминаване през Върбица. Тук, както виждате, асфалта при старта е добър, но по-нататък е малко разбит, а и тази дължина от 22 км и 700 метра вече променя доста нещата, защото през днешните отсечки, които са с дължина между 6 и 8 км, разликите са 2-3 до 5 секунди максимум.
винаги си оставала най-възловата отсечка. През вчерашния ден Гундерсен спука тук 2 гуми, загуби 4 минути от Бертоне. Времето е добро, слънчево. Да се надяваме, че няма да има дъжд до финала. В Албена, малко след 18 часа. Публика много, но за мое най-голямо очудване е дисциплинирана. След като разликата между Бертоне и Петров е 2 минути, то италианеца предполагам, че ще се стегне малко, особено след тази голяма загуба на Върбица. Още повече, че той през вчерашния ден не е карал с максималната си мощност. Доколкото разбирам, всичко трябвало да се реши днес. А в първите отсечки вчера не е карал напълно натоварен, тъй като не се е бил събудил. Не знае, днес потегли в 6:30 от хотел Шумен. Не знае кога си е легнал и кога успял да се наспи. Но ако иска да спечели, то трябва сериозно да помисли по въпроса. Разбира се, трябва да няма някакви проблеми. 50 автомобила потеглиха днес сутринта. Мисля, че вече отпаднаха 4 или 5. Снощи заваля дъжд и доста хора се кръстиха да спре, защото знаете, че е много по-трудно на мокро. Боби Димитров с номер 16. Между първите 16. След прегрупиране, в момента състезателите се намират на Сливенския Балкан, на скоростна отсечка номер 24, така наречената качулка. Нас ни интересува какво ще стане по-нататък на 27-та Бероново. С автомобил Toyota Celica. През тези 2 дни Бертоне успя да спечели 25 отсечки, по 3 грабнаха Георги Петров и Гундерсен и една за Piergiorgio Bedini. Понеже малко сме притеснени с времето, ще искаме да направим един кратък разговор само с Георги Петров. А Георги Янакиев, както виждате, поздравява първи победителите. По този начин Бертоне излиза начело в европейския шампионат вече с 520 точки. До момента той имаше 120. А вие знаете, че по традиция този, който спечели на Рали Златни, става и европейски шампион в края на есента. Пожелаваме му на Бертоне да завоюва европейската титла. Бертоне е единствения през тази година априоритетен състезател. Веднага искам да ви кажа, че на второ място ще видим всяка секунда Георги Петров, който изостана на малко повече от 3 минути от Бертоне, а трети е Piergiorgio Bedini, който е на 5 минути след Георги Петров и е победител в група N. Автомобилите от група N, Бертоне и Георги Петров
с автомобили от група А. Кратко интервю за Бертоне за Радио София. Времето се влоши преди 5-10 минути, излезе страхотен вятър, но той пък разгони облаците, защото имаше вероятност всеки момент да завали. Сега Бертоне ще слезе и очакваме Георги Петров. Георги Петров, който имаше малко неудачи, само една спукана гума и някои други, вероятно, дребни неща. Впрочем, няма защо да гадаем. Той сам ще ни каже. Искам да ви кажа, че днес след обед отпадна един от фаворитите, Гьотлихер, а пък сутринта отпадна и норвежеца Гундерсен. За това на трета позиция е Перджорджо Бедини. Ето го и Георги Петров. Георги Петров, който имаше общо взето малко време преди старта на рали Златни, тъй като, знаете, получи малко късно автомобила си. Честито! Вече всяка година си говорим с тебе точно от това место и много се радвам. Много е трудно да стигнеш до това место за разговор. Знам. На мен ми е лесно, на тебе ти е трудно. И все пак бих искал да благодаря на тези, без които би било немислимо да се дойде, да се стартира. Защото знаеш много добре, че въпросът с автомобилите беше решен преди 2 седмици, за което искам да благодаря на Първа частна банка и най-вече на господин Киряков. Искам да благодаря и на господин Драганов, който ни даде увереност, че можем да караме безопасно. Искам да благодаря на Мобил и на прес-групата 168 часа. След като отпадна днес Гундерсен, по-спокоен ли стана? А след това е Гьотлихер. Ами, той въпросът не беше решен, за да ми е спокойно. Знаеш, първата отсечка беше за мен с Гундерсен. Втората беше с много малка разлика и вече на третата трябваше да започне да се решава съдбата на крайното класиране. Но тук бих искал да използвам възможността да благодаря на тези, без които би било немислимо. Това са 6 финала вече на Рали Златни, 4 пъти с Голфа и 2 пъти с Форда. Тук дължа голяма благодарност на Стевко Диков и на всички механици, които той води. Как стана така, че днес и двата пъти на Върбица бе най-бърз? Това е най-трудната отсечка, на която се решават нещата. Айде, първият път да речем Бертоне спука гума, а втория? Не, първият път въпросът беше решен, защото той сгреши с гумите. Както направих аз 2 пъти на Стара река и 2 дни отсечка, на която много съм разчитал да бъда достатъчно бърз, бях много бавен, с мокри гуми на сухо не се получава просто. И по-нататък участие в Европейския шампионат? Дай Боже да се народят още спонсори, за да не е по-леко, защото тук скъсахме почти всички гуми, които бяхме купили. От сега искам да ми обещая, че в сряда ще бъдеш в телевизията, за да направим един разговор за четвъртък за Графайт Супер Моторспорт, да се върнем към това рали. С най-голямо удоволствие съм в сряда в София. Благодаря. Чухте Георги Петров, който през днешния ден на практика бе най-бърз и двете състезания, двата старта на Върбица Бероново, най-трудната отсечка с дължина 22 км и 700 метра. Ето и времената, сега ми ги донесеха от последния скоростен пробег, който е завършил преди 20 минути. На Виница, Бертоне и Георги Петров имат еднакво време по 3.37. Бедини 3.53. Пети Хан Стейси. И на 6-то място Симаска с Форд Ескорт.
заслужи на радост на всички тук българи след второто място на Георги Петров. Пак повтарям, трябваше, ако имаше възможност, той щеше да се представи по-добре. Той получи по-малко от месец автомобила си. През миналата година с тази кола той успя да стане трикратен шампион на България, т.е. в 3 първенства, рали, планински шампионат и писта. Всеки момент ще се качи на вишката и третия Перджорджо Бедини, победителя в надпреварата с автомобили от група N. Ето го Бедини с второ участие на рали Златни. През миналата година спечели в група N, но общо взето бе декласиран по-късно от инспекторите на ФИА, защото той до миналата година, до тази т.е. бе приоритетен състезател, а приоритетният състезател няма право да участва с автомобил от група N. Той е задължен да кара с кола от група А. При мен е председател на Съюза на българските автомобилисти Георги Янакиев и директор на ралито. Обещахме си да си кажем 5 приказки тук на финала в Албена. Да, благодаря за тази възможност. Аз съм изключително доволен, че ние можахме да организираме и проведем едно отлично състезание. Доволен съм от това, че някои от журналистите, които предвиждаха, че само ще има един състезател, който ще се разхожда по трасето, това не стана, а ние видяхме една изключително интересна борба. Никой не знаеше нищо за този Гундерсен. Да, ние знаехме предварително, че той ще бъде един от претендентите за първото място. За съжаление, той е изключително динамичен, малко остър